Добре дошли в канала ми. Днес ще разгледаме удивителните ползи от динята за здравето, характерния летен плод. Динята не е само вкусна, но също така е пълна с хранителни вещества, които могат да подобрят вашето благосъстояние. Хидратация. Динята съдържа над 90% вода, което помага за хидратацията на тялото и предотвратява загубата на течности. Ниско съдържание на калории. С около 30 калории на 100 грама, динята може да помогне в контрола на теглото. Здраве на кожата. Богата на витамини Е и С, динята поддържа здравето на кожата. Витамин С увеличава производството на колаген. Здраве на очите. Съдържанието на витамин Е помага за поддържане на доброто зрение и общото здраве на очите. Защита от рак. Съдържанието на ликопен може да помогне за инхибиране на растежа на раковите клетки. Сърдечно здраве. Динята съдържа калий и магнезий, които могат да помогнат за понижаване на кръвното налягане и да подкрепят сърдечно-съдовото здраве. Подкрепа за храносмилането. Съдържанието на фибри помага за предотвратяване на запек и насърчава редовната функция на храносмилателната система. Облекчаване на мускулна болка. Консумацията на диня след тренировка може да облекчи мускулната болка и да ускори възстановяването. Укрепване на имунната система. Антиоксидантите в динята укрепват имунната система. Намаляване на отоци. Диуретичните свойства и кратко помагат за намаляване на задържането на течности. Ускоряване на метаболизма. Динята може да подобри симптомите на метаболитен синдром и да помогне за отслабване. Подкрепа за здравето на косата. Витамина И насърчава здравословния растеж на косата. Източник на магнезий. Високото съдържание на магнезий може да подобри качеството на съня и да намали нивата на стрес. Подобряване на паметта. Семената от диня съдържат масни киселини, които подкрепят мозъчната функция. Регулиране на кръвното налягане. Калият помага за отпускане на кръвоносните съдове, регулирайки кръвното налягане. Защита на съдовото здраве. Ликопенът и другите антиоксиданти могат да предотвратят втвърдяването на артериите. Детоксикационен ефект. Високото съдържание на вода помага за извеждане на токсините от тялото. Повишаване на енергията. Нискокалоричната структура и естествените захари осигуряват бърз източник на енергия. Регулиране на температурата. Динята помага за поддържане на прохлада в тялото през горещите летни дни. Подкрепа за умствена яснота. Хранителната стойност на динята може да подобри психичната производителност и концентрацията. Благодаря ви, че гледахте. Ако това видео ви е харесало, моля, не забравяйте да се абонирате за канала ни и да харесате това видео. Така ще бъдете уведомени веднага, когато качим ново съдържание. Ще се радвам да чуя вашите мисли в коментарите. Вашето мнение е много важно за мен. До следващото видео. Всичко най-добро!